Здравейте, приятели, на Яши пътувай! Днес ви представям един много лесен, бърз и изключително вкусен десерт с кисело мляко и желатин. Продуктите за този желиран крем са едно прахче желатин от този модел, 250 грама кисело мляко, аз ползвам овче кисело мляко, една ступена лъжичка захар и 250 мл вода. Водата трябва да е гореща, за да може да се разтвори прахчето в нея. 250 мл кисело мляко съм сложила в тази купа и го разбърквам на гладка консистенция. Една ступена лъжичка захар. Тя ще се разтвори в киселото мляко. Към горещата вода добавя прахчето желатин. И го разбърквам до разтваряне. Добавям го към киселото мляко внимателно с разбъркване. С един черпак насипвам в ето така, насипала съм 3 купички със смес. Сега я поставям в хладилника, за да може да се стегне, да се желира за една нощ. Кремчетата вече са желирани, охладени. Няколко часа престояха в хладилника и се желираха. Така изглежда готовия крем. Ето го, желиран. Добър апетит!